Армейци, елате на 25 юли от 18.45 на Националния стадион Васил Левски за първият ни официален мач за сезона. Очаквани здрав сблъсък на старта на FBET Лига, но с вашата подкрепа ние ще победим съперника. Билетите за мача вече са в продажба. А преди неговото започване от фен магазина пред стадиона, всеки един от вас може да си закупи новата официална фанелка на клуба. Родени в София, само ЦСКА.